Линее нашето поколение. Навред застой, убийствен мраз. Ни топъл луч, ни вдъхновение не пада върху нас. Къде вървим, не мислим твърде. Посока няма в нашия път. Спокойно бият тесни гърди, кога от злоба не кипът. Стресни се, племе закъсняло. Живееш ли, мреш ли, ти не знаеш. След теб потомство иде цяло. Какво ще да му завещаеш? Ил твоят път се веч изравни, ил нямаш други ти съдби, ил нямаш ти задачи славни и цяло бъдеще с борби? Не дей оставя, мили Боже, без лампа твоя свет олтар, без химна твоето подножие, без вяра живата си твар. Не дей оставя без звездица моряка, в нощния мрак остал. Без утро мъничката птица, народите без идеал.